Никола Настасов, не мога да говоря за него в минало време. Той е смешен човек. Той е лъчезарен човек. Той е един човек шампанско. Имах късмета така да участвам в едно представление, което беше направено специално за него, Стиричния театър. Казваше са боговете и той играеше естествено Зевс. И това беше наистина една прекрасна роля като беше в вихара си. Един влачезарен, както казваше и жена ми, човек. Винаги като се появи и около него става някаква така светлина има. Озарява с усмивката си, защото има прекрасна усмивка.